Волей. Фрибол сега в полето на Черно море. И втора поредна точка за тима на Добре работи блокадата на варненци. Сега към Наков. Технично отигра Наков. Доста продължително разиграване. Никой не остава топката да падне на полето. Вторична атака. Томислав Русев с много добре. Симеон Димитров отново с перфектно подсрещане. 8 точка за Черно море. Симеон, че кой знае каква подкрепа в атака за канадеца. А лошата новина е, че се работи, започна да работи добре и блокадата на Пирин. Гаджанов преподава. Отново продължително разиграване след тайм-аута. Марсел Гейндонг. Натрупаха 3 поредни. За сега са само 2. Но Костадин Гаджанов отново. Тук се разстрои организацията. Добра бе идеята на Даниел Вълев, но изпълнението бе срещна главата на канадският посрещач. Любомир Гонцев